Продължаваме с VP Search Replace. Основните аргументи, които командата приема, са Search и Replace, или, както са описани в документацията, старата стойност, за която ще търсим, и новата, която искаме да замени старата. Има още доста опции, които се поддържат от командата, които в момента няма да гледаме в кой знае какви детайли, но ви препоръчвам да хвърлите един бърз поглед. Също, както освен на тези опции и на тези примери, които са дадени тук, тъй като са наистина доста полезни. Това, което можем да направим тук е VP Search Replace. Най-често се използва за мигриране на база данни, тъй като това, което ни трябва е да минем от някакъв стар URL към нов. Но в случая нека да опитаме да мигрираме, да променим просто URL-а facebook.com, който в предния урок вкарахме в Team Option Socials, на нещо друго. Така че навсякъде, където имаме facebook.com, да го заменим с HTTP, да речем, без S, което няма много логика, но няма значение. За демото можем да си позволим да го направим. Като резултат получаваме един списък с всички таблици и колони и брой промени, които са извършени. Виждаме в случая в таблицата Options, в колоната Value сме имали един Replace. Също така можем да видим, че този Replace е направен с PHP. Повечето други пишат просто SQL, защото тук е бил сериализиран обект и няма как директно с SQL да направим Search Replace, заради начина, по който в PHP сериализираните стойности пазят брой, символи, ако използваме string, и ако просто направим Search Replace на ниво SQL, а не с PHP, броят на символите най-вероятно няма да отговаря. В нашия пример, като сме махнали S от HTTPS, получаваме един символ по-малко, който би счупило сериализирания обект. Затова Replace тук е направен с PHP. И сега можем да направим web option get socials и ще видим, че имаме HTTP Facebook вместо HTTPS Facebook. По-интересното, което можем да направим тук и най-често, което се използва за Search и Replace, е миграция на базата данни. Начало пишем VP Search Replace. Подаваме URL-а http CLI Georgi Create Studio. Доста ми е дълъг URL, с който работя. И нека да опитаме да го мигрираме просто към HTTP localhost. И тук виждаме, че вече имаме повече промени, които са направени. В Options имаме, в Post Content имаме, в GUID също и дори и в Users имаме. И сега, като видим Web Option Get Site URL, можем да получим старата стойност. Ако сайт URL ни е доста дълъг, както имах в горния пример, може да е ненужно да го пишем на ръка, а пък и не е задължително да го знаем на изуст какъв е. Може много по-лесно да направим VP Search Replace и после да подадем под команда с долари скоби. Тук вътре можем да напишем друга команда, чието резултат ще заменим в основната команда. И тук можем да напишем VP Option Get Site URL. И това ще работи за всякакви стойности за сайт URL, какъвто и да е бил стария URL на базата данни, можем лесно да мигрираме към някакъв нов. Ако искаме localhost, можем да си го въведем и много лесно, вече дори ще си го направим и на алиас и винаги ще го извикваме, но от проект на проект аз лично използвам сабдомейни, така че тук ще ми се наложи на ръка да въведа http CLI.georgi.to-create-studio. Отново минават реплейсите VP Option Get Site URL, за да потвърдим, че всичко е наред.
И виждаме, че URL на сайта отново беше мигриран към този, с който започна в самото начало.